Сега, приятели, искам да ви покажа нещо, свързано с моя папагал Пикси. Тя е момиче, малко лютеничка на виличката и вижте какво прави. Но това не го правете, не им давайте на вашите папагали да дадат такива неща. Аз просто й давам лекичко да си близне, защото прекалено много я обичам и не мога да я гледам как ме гледа така жално. Обаче след като яде лютеница, направо полудява. Не знам някакви хормони какво става. Почва да ме целува, да ме ухажва, да ми танцува. Направо става нещо страшно. Какво на Пикси? Намаза ли човчето червеното, а? Даже опашката, вижте, още е червена от предишната лютеница. Не мога да се изчисти. Айде още малко само. И приключваме, защото все едно съм ми дал виагра. Малко домашна лютеничка няма да й навреди. Няма никакви консерванти, никакви бокуци. Това е лютеничка от моята майка. Вижте, приятели, сега как пие вода от помпата. Браво на момичето. Хъпна си малко лютеничка. Между другото, тя обича всичко. Каквото и да едете, кюфтета, шунка, няма никакво значение. Мусака, супа, каквото искате, каквото си представите, всичко. Най-малко обича нейната храна за папагали. Но аз не й дам да яде такава храна, просто й дам да опита. За да видя дали наистина само проявява интерес или иска да яде от нея. Тя направо иска да си яде всичко, направо си отхапва, иска да яде. Каквото сетите, кюфтета, паржоли, яйца, пилета, каквото сетите. Пикси е номер едно. Уникална принцеса. Обаче ни дам такива неща. Най-много да си близне малко домашна лютеничка от на майка ми. А, ето ни двамата да ме видите заедно с тази любителка на лютеницата. Нали има, бело? Пак и цапа човчето стана червено. Сладоранка. Пикси. Сега ще почват едни танци, едно ухажване, така като еде лютеница и направо хормони, това онова погодява. Все едно виагра ява. Надявам се, че видеото ви е било интересно. Ако е така, можете да разгледате в канала ми още видеа с Пикси, да го харесате и да се абонирате за мен. А ако не, продължавайте да си ме гледате тайно. Пикси. А ето тук, приятели, можете да видите Пикси, която е навън на свобода. Ние сме на вилата и сме абсолютно навън. Само една козерка има отгоре, за да ни е сенчица и тя не иска да излети. Поради простата причина, че папагалите живеят на две чувства. Любов и омраза. А Пикси е влюбена в мен. Те са моногамни и остават двойка с техния партньор за цял живот. Когато вашето папагалче се влюби във вас, то никога няма да избяга от вас, дори да излезете с него навън.